Та YouTube, аз съм excited, днеска минавам моя мап, паркур мап е той. Да, ето. Правилата са Play on Creative, No Placing and Breaking Box, No Mods, Play on Peaceful. Тук съм сложил малко армори. Те играе се на Creative, ще я само намахна тези глупости. Така. Вземате си бронза там и излизате. Така, левел първи. Това е то левел първи. Да ще го мина набързо, той не е много труден мапа. И ако паднете, се връщате на блока там, где сте скочили. Ето това е вече първо ниво го минахме. Тук трябва по принцип да е затворено. Те отварям. Левел 2. О, фак. Лагва ми нещо. Мамкам. Мапа още не е труден. Тая много бързо се минава. О, на мен нещо ми лагва. Тъй, че... Гледай как ме забива. Абе, нещо дава от джамп ли ми правя? Да. Ето се стана, ама не скочих пък. Аз пък какъв да... не се засилвам. О, мака. Слаб съм на паркура. Скочих го. Тук пък е супер лесно, тъй. И той е така. Опа. Мапа е доста къс. Не съм си играл много, защото ми е първи мап. Така, сега тук си качвате. Стигнахте до левел 3. Са 4 левела. 4 нива искам да кажа. О, мага как ме заби. Така. Абе. Защо ме забива сега докато снимам? Сетих са. Пак ме забива. Вади. Какво па се дроп. Оптифая нещо ми се бъгна. Нето и мога да се скоча, аз съм го пробвал. Няма нещо, което не може да се скочи в това мапа. Видяш ли? Може да се скочи. И тук е тези след надолу, да съм сложил стрелка. Оп. Ниво 4. Супер е лесно пък. Тя да знам. Даже тук моите да се направят дори. Тук е те без да скачаш по принцип става. Ама трябва да се стъкос. И да, минахме мапа. Have fun. Map by Sideshow. Have fun. И тук съм сложил малко TNT Flint and Steel запалка. И добре, сега нека да се върна в началото. Аз ви казах, мапа е прекалено лесен. Така че... И това е. О, мага. Но иначе мене ми харесва мапа. Не знам. На дали ви харесва. Играе се на Creative. Не е много малък, не е много дълъг. Ама бързо се минава. Ако има някой по-добър, супер бързо ще го мини. Ама аз не съм по-добър. Така. Мисля да почна да правя мапове, зарибих се.
Уф. Сега ще видите проскок. Най-добрия. Добре, мерси, че гледахте. Коментирайте, оценяйте. Ще сложа даунлоад линк на мапа в описанието на клипа. Теглите го, ако ви харесва. Ай.